приятели, днес пак с Титко. Вижте сега, тук ми се паднаха лоши, но ще вземам 5-2-2-1, защото нямаше от моите. Роналдо, Ройс, вегетариан, ото ще вземем. Тук ще вземем. Аре, то ще се хвърля с всички. Паят. Аре, паят, че се взема, бе. Как? Стъринг, той любимия ми отбор е Ливърпул. И ще вземем Стъринг. Но любимия ми играч са двама. Лалана, Хана Лалана по принцип и Мане, той ми е по-любим. Тук ще вземем вегетариан. Взема Чемстро. Руни, човек. Руни е ли? Станти Казорова или Руни? Руни, момче. Тук, ако го сложа, много ще се свързва, затова го взимам прекрасен. Ето гледайте. За мен е прекрасен. Руни играе като машина, хора. По-голяма машина. Руни. Има много по-добри от Руни. Сега да не палим Руни. Тук трябва сме на 3. Четирима станаха. Четирима трябва смена и 5. Само да не са 6 хора. О, Дехия! Това е уникално. Дехия ще си му вази като паламундър. Дехия ми е перфект. Но трябва да сменим 3. Как ще го направим? Ето да сгини замествач. И така ще го правим. Тук още 1, 2, 3, 4. Този е по-добър. Роберто Фирминио. Много добър. Тук пак то Роналдо не знам какво да правя.
Извинявайте, че не говоря. Тук просто спадна много лошо. Сега ще направим един драфт. Но ето ги моите любими. Вие не можете да ги видите. Но моите любимите са 4, 3, 3, скоба 2. И 4, 3, 2, 1. И 4, 3, 3 в скоба 4. Но най-любимата ми е 4, 3, 3 в затворено скоба 2. Този момент. Разбирате ли? Меси тук Педро. Айде ще вземем Педро. Защото... Не, Меси ми е по-любим, по-добър винаги е по-от Педро, но... Сега ще вземем... Меси е по-добър от Педро, но ще вземем Педро. Това да им отидем с 3, не за друго. Бетеке, Санчес, Дибала, човек. Но тук ще вземем Санчес. Просто 90, нямам думи за него. Ройс, Роналдо. Тук много искам Ройс. И за това го взимам. Да, сега тук Кенстри. Този... Дембеле тук е в случаят. Знам, че не съм известен, но. Но извинявайте. Не съм известен в клиповете ми, но моля ви се, много ви се моля. Дайте лайк, защото аз съм на 8 години и снимам от едно Mobizent. Се казва Mogul марка. Предпочитам да изтеглете сигурно, да не казвам. Така да им правя бизнес, както се казва. И за просто Клин или за балета или Валкия. Това никакъв руни тук. Направим ги. Рой си го оставам. Меси. Вегетариан, но казвам, но. Няма да вегетариан, нито никой тук. Защото тези всичките се карам 10 пъти и година.
Браклия срещу... Дембеле срещу техния отбор. Тия ни раздупчиха. Дембеле и Санчес. Да, ви е харесало. Нещо много тъпо е. Колкото кажете, тук са добри. Айде! Чао! До next ден.